Уважаеми господин министър, уважаеми господин кмете, заместник кметове, общински съветници, председатели на общински съвети. Казвам се Атанас Рангелов, тук съм от името на Сдружение Велинград и Западни Родопи. И много се извинявам от името на господин Златанов, който днес е възпрепятстван и не може да присъства. Изпраща специални поздрави на всички. Благодаря ви за много високата оценка за нашия град, господин министър. Благодаря ви за това, че наистина обръщате внимание на нас като туристическа дестинация и наистина виждате усилията, които ние сме положили за да стигнем до тук. И наистина сте много прав за едно, което казвате, че в даден момент наистина общината изпада в невъзможност да направи всичко със собствени средства. И именно тук е място на държавата. Много се надявам в ваше лице да намерим един приятел, един човек, който наистина ще работи за туризма и за развитието на Велинград, тъй като ние сме една от най-елитарните дестинации. Имаме над 100 годишен опит в туризма, разполагаме с леглова база около 7000 легла. Само 4-5 звездните хотели ни отхвърлят над 30 броя и сме първенци по платен данък туристически на база легло. Не случайно сме СПА столица на Балканите, знаем как да ръководиме този тип отрасъл, който е един сериозен отрасъл туризма, може би 15% от БВП за България. И тук наистина ние сме пускали много молби и много предложения към Министерството, но както и вие казахте, нещата някак се буксуваха, оставаха във времето, просто не се случваха. Това е истината. Наистина се надявам вие да сложите едно ново начало, да покажете как се работят нещата, как може да вървим заедно напред, ръка за ръка. Наистина местен бизнес и местната власт работят много добре. Разбираме се, господин Кот винаги помага, с каквото може, ходила и по туристически събития, правя всичко за туризма, каквото и да си говорим, но наистина без държавата не всичко може да стане, не всичко е по силите на общината и в лицето на кмета, разбира се. Имаме някои предложения, които така са по-наболяли. Ще си позволя да ви кажа, надявам се да има приемственост във вашата структура и да сте запознати с нашите искания, които сме отправили към Министерството в годините. Си позволя някои от тях да ви ги кажа. Ако е нужно, ще изпратим документите по надлежния ред. Всичко, което е нужно, имате пълен съпорт от наша страна. Една от темите, която от много години така се лансира, е изграждането на теснолинейката като ретро-атракцион. Още 2020 година беше сформирана междуведомствена група, която така до ден днешен не знаем да е заседавала. Това просто остава някъде във времето, в пространството. Запознат ли сте, господин министър? Искате ли да обсъдим темата или просто да ги нахвърлям сега? Как ще бъде по-удачно за вас? Запознат съм. Отдавна го мъчите. Да, наистина. Това е думата. Много да. 2020 година е първото сформиране на междуведомствената група, която така и не е заседава в крайна сметка. Оставете ми с министъра на транспорта ще говоря, защото е един от водещите в това отношение, да видим докъде се стигнали, въобще има ли развитие. Мога ли си позволя да ви дам всичката прилежна документация по този казус? Заповядайте. Господин министър, ще дам думата на господин Васил Тодев, беше народен представител и до известна степен движеше нещата между местната власт и Министерството и така ще бъде малко по-запознат и по-навътре в темата, докъде може да е стигнала в Министерството на транспорта. Нека да довърши. Това ли? Не, тъмън на време, вземи думата за проверката, по-ще продължим. Дай на тази тема, където сме хванали, давай. Просто да имате предвид, че 2023 година съвместно с Министерството на транспорта БДЖ и НКЖИ разработихме един 5-годишен план за възстановяване и развитие на теснолинейката, който най-вероятно е в Министерството. Тоест и двете компании от своя страна представиха мерки, които биха могли да реализират в рамките на 5-годишен период, така че такъв документ там трябва да има. И там са заложени доста мерки, които ако се изпълнят, предполагам, че ще има. Да, господин Тодев, аз съм ги представил всичките документи и при господин министъра. Имаме нужда, господин министър, от реклама на дестинацията Велинград. Национална реклама говорим, не говорим за международна, не говорим за европейска, говорим за национална реклама.
Тъй като ние сме видяли във времето, че международен турист при нас е много трудно. Ние работим предимно с българския турист. Нали, чувало се във времето, че можем да привлечем туристи през Бално и така нататък, международен турист, но ние сме елитарна дестинация. Ние сме скъпа дестинация, за да се плащат през здравна каса 200-300 евро. Това е немислимо според мен. Не мисля, че някоя здравна каса ще плати 300 евро нощувка, за да дойде граждана от, примерно от Австрия да се лекува в Велинград. Затова ние залагаме към този момент изцяло на българския турист. Ако във времето се умеем да развием пазара и да бъдем по-конкурентно способни на външните пазари и може да привлечем външен турист, е добре дошъл. Имаме наистина нужда от реклама на дестинацията и бранда Велинград. Това е другата точка. Имаме едно дребно желанице, по наистина дребно, да, което не коства нещо, Бог знае колко усилия. Това е, да речем, по националната ни телевизия БНТ, когато се говори за времето, да се споменава и Велинград, нали, редом с всички други дестинации. Искаш да кажа, че на другите места, като дошко да казва, че във Велинград е слънчево. Не, защото когато се дава времето, се казва, на Болата, очаквате и какви с температури, и какъв с снегова валеж, Банско, това, така, Велинград го няма никъде на карта. А в крайна сметка, аз мисля, че ние сме дестинация, която заслужава внимание. Ще продължа с другите неща. Имаме нужда от подкрепа на събитията, случващи се в Велинград, от страна на Министерството. Имаме нужда културните ни събития да бъдат внесени в календара на Министерството на туризма с цел тяхното популяризиране. И популяризирането на града, разбира се. Трябва също така е хубаво да се направи едно обявяване на актуалните информации в Уикипедия за Велинград и Западни Родопи, за бази, за минерални води и всичко прилежащо към територията. И другия немалък проблем, това е проблем, който е дъвкан много време, вие знаете, беше ни обещано на бранша, е така наречената намалена ставка на ДДС за туризма. Там се получи едно разделяне между хотелиерство и ресторантьорство, въпреки че според нас ресторантьорството е част от отрасъла туризъм и би трябвало да бъдем една диференцирана ставка, както с всичките европейски практики, защото в противен случай това прави ресторантьорството неконкурентно способно на външните пазари. Виждате всичките заобикалящи ни страни са с диференцирана ставка на ДДС. Тук, ако мога, нали, така попитам вашето мнение, какво е? Има ли някакъв шанс изобщо да се говори за намалената диференцирана ставка на 9% от ДДС-то за ресторантьорство, за да бъде единна ставка за цялия бранш? Да няма разделяне в бранша, защото наистина това не е правилно в един бранш да разделяме на хотелиерство и ресторантьорство. Получава се вътрешно напрежение в самата браншова организация, самите браншови организации. Нали разбирате? Защото, да речем, един хотел е 9%, в него това на all-inclusive. Тя храната пак влиза по този начин на 9%. Едно заведение на 20% няма логиката, като и двете са част от развитието на туризма. Защото туризма не е само стая и баня. Има хранителен, има винен туризъм, има различни видове туризъм, кулинарен туризъм. Нали, в това попадат и заведенията. И това е много дълга тема, която е дъвкана много във времето и не мисля, че трябва да отделяме толкова много време да я дъвчиме пак много. С развитието на града ни и увеличаването на посещаемостта почваме да имаме последващи проблеми, а именно инфраструктурните. И имаме проблем с трафика в пътя Велинград-Варвара, така нареченото дефиле. Там имаме нужда определено от разширяване, където е възможно, на платната за движение. Ако може по някакъв начин да съдействате, посредством вашето министерство с другите, аз съм сигурен, че господин Коев го е предприел вече това действие, но съм длъжен като представител на бизнеса да кажа къде са ни проблемите. С развитието изцяло на туризма в България, ние също трябва да развиваме нашите отрасли, да даваме допълнителна стойност и услуги на нашите бизнеси, за да бъдем конкурентоспособни на пазара. Може да се развием в някакво направление. Едното е културно-историческо.
Имаме на практика един археологически обект, който е на връх Острец. И очакват се от доста време средства, за да бъде започнати действия по този археологически обект, а той все пак е нашата история и е много важно тук през Министерството на културата, ако може, аз знам, че вие си имате достатъчно добри отношения, може да съдействате, да видим дали можем да започнем някакви действия по това нещо. Другото нещо, което имаме крещяща нужда е от спортна зала, много функционална, задължително, тъй като просто наистина не можем да приемаме спортни мероприятия и събития. Имахме запитване преди време, искат да правят едно европейско преди нас състезание, но ние наистина нямаше как да поемем това мероприятие не от гледна точка на леглова база от обслужване, от гледна точка на това, че нямаме база, в която да поемем като спортно съоръжение. Това нещо би допринесло наистина страшно много за града. Същия проблем имахме и с един 3 км път, заради него изпуснахме елитното състезание Тур де Франс, се премести от Велинград, тъй като 3 км от пътя просто трябва да се довърши и да се асфалтира. И в момента това състезание се изнесе и е в Пещера. А състезанието наистина под егидата на Международна федерация, идват много международни участници и то е сериозна реклама както за града ни, така и за цяла България. И молбата ми тук дали ще може през структурите държавните да видим да го довършим този път. Говорим за 2,8 км, не говорим за нещо огромно. Общо взето основните неща, те са много, но ще се огранича до тук, защото в противен случай просто ще прекалим. Наистина, ако стигнем до някъде, винаги можем да направим последващ разговор, да видим къде можем да се бъдем взаимно полезни, като ние също мисля, че ще бъдем в помощ като цяло на икономиката на държавата, защото туризма за мен е един сериозен отрасъл, който при правилно развитие може да има много сериозен процент от брутния вътрешен продукт на държавата и не е за подценяване. Благодаря ви, господин министър. Това е от мен. Така, ми поставихте няколко основни въпроса, които касаят почти всички дестинации с доста характерни моменти, които се отнасят за вашия район. Всичко това, което горе-долу споменахте, по принцип съм го обсъдил и поставям като въпрос от кмета. Голяма част с вашите народни представители тук и с областни сме си говорили, но едно по едно да ви отговорим. Реклама-маркетинговата стратегия. Това, което заварихме в рекламата и маркетинга в държавата е изключително завишена, да не кажа почти отсъстваща реклама на вътрешния туризъм. Това, за което говорите вие. Което е не само невярно и неправилно, но не отговаря и на резултатите, които има. Защото вътрешният туризъм има много добър ръст. Ако само разсъждавам върху резултатите от приходите, които имате тук, не повече от 10-15% вие от чуждестранни туристи, всичко останало е вътрешен туризъм. Тоест за вас е от жизнено значение рекламата и маркетинга на дестинацията да бъде насочен към вътрешния пазар и ние се взехме това още от първите дни. Така че ще ви окажем пълна подкрепа в това отношение. Екипа на Министерството е тук, сега срещнах и с екипа на кмета, размениха си контактите и в следващите 6 месеца ще покажем, имаме няколко такива общини, ще включим Велинград, които ще бъдат един от акцентите в рекламата на вътрешния туризъм. През това време ще видим това как се отразява, как и в Мета, Google, YouTube, във всичките социални мрежи, за да можем да ви покажем резултатите от нашата дейност за реклама на Велинград. Включително и времето. Това малко, дето го искате, всъщност е много скъпо, защото влизането във времето е най-гледаното нещо. Отбелязването на Велинград, първо ви разбрах за картата е важно, но там имаме и договори. Той ще използваме нашите национални централни рекламни договори с националните телевизии, да представяме тези красиви картини на фона, който тече времето и всичко останало, да често да виждат хората и снимки от
дестинацията Велиград, за да може да засилим допълнително рекламата. Тук автоматично как, освен реклама и маркетинг, преминаваме към събитийната част, това, което най-общо наричаме фестивали, културна програма и всичко останало. То е нещо, което развива туризма и го допълва, особено за дестинации, които са, защото да, една голяма част е и през седмицата, но предимно петък, събота и неделя към място, което вътрешният туризъм избира дадено място, обикновено заради природни дадености, заради доброто обслужване и високото качество. Това са неща, които сте постигнали, но и заради конкретно събитие. Заради конкретно събитие. Така че фестивалната ви програма я очакваме. Аз съм помолил още преди 2-3 седмици. Ние получихме областния събран на всички общини. Вашите са изпратени също. Очакваме да изведем акцентите, за да може да получите подкрепа както от Министерство на туризма, така и на Министерство на културата по техните целеви фондови програми, за да може да развиете допълнителни събитийни части. Не спирайте, като в същото време, това е молба, пазете чизграда, разполагайте ги правилно във времето, защото не всяко събитие има своя положителен ефект понякога. Казвам го така, защото ето имате един огромен събор тук край юни, края на август. Той събира огромно количество хора, но със сигурност пазете и природата и всичко останало, защото това са важни неща. Едно от критериите вече е наистина да правим устойчив туризъм, който първо едно нещо да се повтаря през годините и да увлечава хората, които привлича, но в същото време да спазва и определени принципи. Така че, моля ви, търсете този баланс, особено в дестинация, която е разчитана природата и е създадена и живее през природните си ресурси. Затова за фестивалите, за диференцираната ставка, директно ви казвам. Винаги съм подкрепил всичките съставни части на бранша, те са 3 основни хотелиери, ресторантьори и туроператори, да се ползват от диференцираната ставка. Това е била моя позиция от самото начало, стояла съм го. Въпросът обаче е, че заварихме бюджет, който много трудно можеше да се позволи това нещо. Надявам се в 26-та да започнем този разговор, на базата на резултати на 25-та, дали можем да позволим подобно, да се позволи законодателят тук, защото той гледа голямата картина на бюджета на държавата. Нещата са свързани. Ето кмета знае. За инфраструктура да даде пари, да даде ли повече за едно или друго. Сложно нещо е бюджета. От наша страна, като човек, който си защитава сектора, позицията ни е, че е необходима диференцирана ставка, не само защото помага и развива, не защото е нормална европейска практика, а защото ресторантите, тези, които са извън хотелите, са места, които дават много работни места за хора, които да се хвъртят да работят. Стига, разбира се, бранша и ресторантьорския да отвърне с това, което ние настояваме. Светъл бизнес, без сива част и с добри осигуровки и добри заплати за служители. Като във всеки бизнес, вие знаете, има и много добри, има и много лоши, така че това е очакването ни от бизнес и този разговор сме го водили с двете ви представителни национални асоциации. Ще продължим да говорим. За да продължим нататък по инфраструктурата. Много важни въпроси. С кмета сме се уточнили, доста сме напреднали с народния ви представител и областния за този участък от Варвара до тук. Изключително важен, затруднява движението, прави сложно движението, включително и опасно. Надявам се, средствата бихме могли да ги осигурим. Така че сега въпросът е вече да видим на инженеринг или както и там, докъдето сте стигнали. Още утре ще проверя какво е положението. За това и за парка ви. Мисля, че няма да има проблем тази година да парка да го започне. Говори за парка. Да, аз забравих да повдигна темата. За мен е важен, защото сега да не много важен. Той кмета не забрави. Ще му взема думата да разкаже. Добре, да. Така че това е за пътя, включително и за този участък, който ми казахте. Знам за него, който
отказа тази година и колоездачната обиколка. И за него ще търсим решение, но тази година няма. 26-та ще го мисля. Така че и този проблем сме го локализирали. И в общи линии мисля, че ви отговорихме на всичките основни въпроси, които поставихте, така че друг